Моят първи въпрос към вас е, когато чувате тези думи, наслаждение, удоволствие, какво чувствате? Аз чувствам, че който иска, на когото това не му достига и получава това, което не му достига, усеща все едно получава това, което не му достига, и това се нарича наслаждение и удоволствие. В науката Кабала се пише за различни големи наслаждения. Как се чувстваме, когато започнем да усещаме такива Ако има наслаждения? потребност, недостиг от такива напълвания и той ги получава в съответствие с това, той чувства и големи наслаждения. Как се усеща това? Така, виждате ли ме в това усещане? Как вие го усещате? Аз сега взимам тази чашка с кафе, която са ми подготвили, и отпивам. И тогава аз мога да ти кажа, че получавам от това наслаждение. Какво означава? Че имам в мен желание и това желание сега усеща, че не му достига напълване и че аз ще получа от тази глътка и ще почувствам, че желанието за получаване е получило това, което желая. Че желанието се напълва. Да, това се нарича напълване с наслаждение. И доколкото всичко, което ние виждаме около нас и можем да почувстваме и да говорим, това всичко е степен на потребност на недостиг, това, което ни достига. Всичко ни достига. Ние говорим за целия свят, че той напълно се състои от всевъзможни желания. Не ви разбрах. Всичко, за което можем да кажем и да говорим и да видим, всичко, което чувстваме, ние чувстваме само в степента на нашата потребност. Какво означава потребност? Потребност, когато на мен нещо не ми достига. Буквално по отношение на всичко. Да кажем, тук имам някакъв прибор, в него има потребност да удържа себе си в състояние на покой. Има потребност от кафе, кафето да чувства себе си способно да остане в състояние на загрято кафе. Аз се състоя от много потребности. Като човек. Човека? Като човек, който има потребност. Да. Аз отнасям към мозъка си, към сърцето, към своето биологично тяло, към всичко буквално. Така че цялата ни природа се явява голяма потребност, желание, което се състои от безкрайно количество форми от различни потребности. Те не зависят. Те зависят една от друга и поддържат. Тези желания се поддържат едно от друго и се намират в всевъзможни връзки помежду си. Защо ми разказвате за тези потребности във връзка с наслаждението и удоволствието? Напълването хисарон се нарича наслаждение. Как ви определяте наслаждението и удоволствието? Това го определям като напълване на потребност, която преди се е усещала като недостиг, а сега при своето напълване се усеща като наслаждение. Сега ми кажете, защо в науката Кабала изучаваме тази тема за наслаждение и удоволствие? Няма нищо освен това в цялата природа. Нежива, растителна и животинска и човешка, животни, риби, различни метали, облаци, всичко, което и да вземеш, всичко се състои от желание. Желание да живееш, желание да поддържаш себе си. Затова науката Кабала, която говори за желанието, тя всъщност говори за материята на цялата реалност.